Този уикенд ви взимаме с нас на Банско Байк Фест 2026 и на нашия гурме тур до Аврамово. В Банско сме вече и дойдохме до байк център, че има нужда от едно от колелце от освежаване. Колелото е готово! Айде! Точно под хотелчето ни има едно супер яко място, което и миналата година посетихме, защото пак спахме тук, когато бяхме на байкфеста, и съм си взела закушчица, кафенце, чакам Краси да слезе. В Велинград работим до 16 часа в магазина и директно след това запалихме колата и дойдохме насам, така че не ни остана време да се регистрираме, тъй като ходихме да оправим колелото. Затова ще го направим днес. И отиваме на гурме тур в Аврамово. Ето, вече сме регистрирани. Всичко е в тон. Стегня. Все едно ме чу. Благодаря! Вместо кола Краси каза, че иска да ми купи този байк. Hello. Много ги стигнат. Как да си отпусна. Ето, редим се. Да. Държиме компактна група. Днеска неделя има пазарен ден, така че трябва да сме внимателни. Ще правим маршрут, който да обикаля пазара. Въпреки, че вие най-вероятно не знаете дори къде е това, но моля ви седете в групата отпред. Чакаме влакчето. Едните колела вече ги натовариха по бусове, нашите останаха да са във влака. Да, аз предполагам, че те отиват на разходка с теснолинейката с този аутфит. Да. Найс! Старам още един път за байкфест са последните 4 пътнически вагона.
Заради това са ги правили. Постни сладки с лукум. Айде ще пробвам и аз. Да, само. Това си е. Който си го може, си го може. Изложихме се пред създанците, закъсахме и чакаме сигурно 20-30 минути вече. Тръгнахме на обратно към Якоруда да видим какъв ще е развоя на събитията. Влизаме в Якоруда и от тук ще ни вземат бусчета и ще ни извозят до Аврамово. В Аврамово сме. И има подкрепителен пункт, защото много сме се изморили от возене. Колелата са тук и сме готови за тръгване. Пауза за вода. Изчакаме. Връх Велица. Според Краси. Групата доста се раздели. Ние се цепиме по царския път. За слънчето. Аз съм правила зимен преход, между другото, и сме идвали тук с Crazy Bears. Близо сме! Лукс. В момента на истината предложих на хората да им помогна, за да стане по-бързо, защото съм умряла от глад. 4 часа е, първо ще ядем свясна храна. Кока-кола.
краище. Имаме и десертче. Някой леко жулиха колената. Хапнахме и сега Краси, на къде отиваме? Хайде, let's go! Красиво! Физиономията ти, когато си изплюскал 4 кетапчета и 3 парчета диня. Но съм много кют с тези очи, ако мога да не се пречупвам. Се стегни малко. Супер яко! Уху! Стига да исках само да снимам как идваш зад мен. Село Бабяк. Много интересно, ако на нас живота ни е скучен, хората в тези села как ли се чувстват. Уникална красота. Горе сигурно вече вали. Ние, слава Богу, пак между капките минахме. Минахме лятото и продължаваме към краище. В краище сме. Товарим колелата и пак с бусчетата от краище към Банско, защото много изостанахме днес от влака. Пък и да не караме по главния път за Банско, който е много натоварен. И там отново ще хапваме. Благополучно сме си в Банско и колелата пристигат. На един път! Това беше всичко от нашия гурмет тур. Ние сме Лора и Краси на колела. Последвайте ни за още яки трипове.